Нормален гражданин, който се бори. Ето, продължаваме с Хасан. Видеото, ето. Здравей, Хасане. Здравей. В моята стая. И те питам сега, конкретен въпрос. Да. Защо искаш да ме биеш? Не искам да те бия. На борба, на бокс. Искаш дебат да водим. Ти каза... Кажи, нещо, защо искаш да ме биеш? Аз Не. никога не съм те коментирал, теб не те познавам. Ама само едно нещо притесни всички останали хора. Когато Кои хора съм притеснил? Всички останали, които са приближени на мене, когато написа, нали, нито Доган, нито Велин ще те спаси. Няма дела, ти ги завеждам, Хасан. Добре, ти завеждам ти дела, моята жена ти завежда дела, аз ти завеждам дела. Аз доколкото разбрах, само баба имаш. Само нещо. Добре, те ще се притеснат от делата. Не могат да те спасат от делата. Това ти заявявам. Но ти ми кажеш, че ме биеш. И дойде. Не съм казал, че те бия. А какво каза? Каза, ако ти си съгласен на дебат... Знаеш ли какво правя с такива като те? Какво правиш? Късам им носа. Питам те. Дойде в парламент. Да. Искаш да ме биеш? В парламента няма как да се бие. А къде искаш да се биеш? Защото аз ако се бия с тези... Не бе, ти каза, ще дойда да ти закрия партията. Ще ми закриваш ли сега партията? Партията на избори се... Добре, ама искаш да ми закриеш партията. Как да я закрия? Ще ми закриеш ли партията? Ще ме биеш ли? Защо да те бия? Ето ме. Ето ме с Хасан. Искаш да ме биеш? Казвал ли съм някой, че искам да те бия? Аз не те познавам, бе, човек. Ти си народен представител, ние не сме... Дойде в моята стая. Ма що статут? Нали си мъжкар? Нали си боксер? Това няма нищо общо с едно. Значи аз ако нападам тук, някой нападам народен представител. Не нападаш, аз обещавам, че ако ме биеш сега в залата, в стаята няма да подам сигнал срещу теб. Ако аз сега те бия в стаята, ще подадеш ли сигнал срещу мен? Защо подавам сигнал? Значи няма да подадеш. Защо да подам? Да си оставя ли сега телефона да се пробваме? Искаш ли? Не съм дошъл тук да се биеме, човек. Айде да го направим. Оставям си телефона, ставаме и те почвам. С народен представител. С мене, да. Искаш ли да се Ти ме заплашваш, че ще ме биеш. Идваш в София да ми закриваш партията. На борба ще бия. На бокс. Правиш си видеа. Аз обидил ли съм те нещо? Ако искаш такова нещо, излезе на дебат. Не бе, дебат? Ти каза ще бия. Ето в стаята сме сами. Ония от Величие ги няма, нали? Няма ги. Ти това сам си го измисляш в момента, че ще те бия. Как няма? Ти нали си много смел? Аз не съм дошъл. Като ме наричаш, виж каква хубава вратовръзка имаш. Дошъл съм тук да подаваме сигнали. Що розова, бе? Това е тренда на Величие. Сигналите ще ги подам. Поех по ангажимент. Ще ме биеш или няма да ме биеш? Няма да се бием в парламента, бе, човек. Аз ще нападам народен представител. А защо ме заплашваш, бе, пич? Не съм те заплашвал. Тук в парламента правя ти последно предложение и се разбираме така. Предлагам ти да оставя телефона сега. Ако искаш ще го спра и да се пробваш да ме биеш. Ма не искам да се бием, бе. Що ме заплашваш, бе, Мишко? Не те заплашвам, бе. Що ме заплашваш мене, бе? Що ме заплашваш мене, бе? Знаеш на какво съм спокоен? Знаеш аз на какво съм способен? Що ме заплашваш, Мишко? Знаеш аз колко са ме заплашвали мене? Аз съм спокоен. Защо ме заплашваш семейството, Мишко? Какви записи ще ми обясняваш, ще ме заплашваш? Ще стигаш до крайности. Какви крайности, бе, Мишко, ще стигнеш ти? Аз съм Радостин Василев. Не ме е страх от Бойко, от Пеевски, от тебе. Що ме заплашваш? Това ме иска. Не те е страх. Айде, Хасане. Готов ли си? Остави папките. Да, ама ще го направим пред всички. Що пред всички? Нали искаш моята стая? Ела насаме. Всички. Айде насаме. Няма да излизаш от стаята сега. Що да... Няма да излизаш. Така, има два варианта на изход на ситуацията. Сега ще ти кажа. Първият вариант е, аз ти приемам сигналите, подавам ги, ти ми пишеш обяснение. И ти обещавам, че всяка седмица ще питам прокуратурата докъде стигне. Какво се е случило, да? Така. Това е принцип на политическа позиция. Второто нещо, което искам. Искам да ми се извиниш. Добре. Извини ми се. Извинявам се, ако ти подадеш тези сигнали. Не, извини ми се. Извинявам се. За обидите към семейството ти. Ако се почувствал обиден, се извинявам. Почувствах се обиден. Добре, извинявам се. Хасане, нито съм циганин, нито съм осиновен, нито това, което говори за жена ми е вярно. И ти давам възможност да си провериш информацията, защото тя завежда дела и аз срещу теб. Ако се извиниш, като си провериш информацията, няма да ти заведа дела. И ще пусна. Но да знаеш, че Величие са мошенници, измамили са хора. Това е финансова пирамида. Възползват се от твоята глупост, наивност, лудост, не знам каква е, и те бутат срещу мене. Това, което ми показваш, аз съм взел веднага мерки. Те взеха ли мерки за Мария Илиева? Ами те ще се понесат. Взеха ли мерки за Стиляна Бобчева? Трябва да се понесат отговорността, когато е така. Така, понеже се извиняваш като мъж и дойде в моята стая. Дойдох, трябваше да дойде. Аз никога не съм те обиждал. Не. И ти казвам, че ако... Ето сега, специално искам на жена ми да се извиниш. Извинявам се на Мирела, ние се познаваме с нея. Така. Работили сме заедно. Истина ли са тия неща, които говориш? Или са слухове? Слухове. Така, не говорим повече по този въпрос. Не говорим. Приключена е темата. Аз теб няма те вземи ги, подай ми сигнала, на уния отпред решавай какво да им казваш, но ти казвам, Хасане, аз съм мъж
Окей. Казвам ти тук, ти искаш пред медиите да се бием. Защо? Трябва да те унижавам пред медиите. Ма не да ме унижаваш, просто да бъде. Виж, аз съм се бил много през годините, да знаеш. Всеки си е бил, да, но ти не можеш да ме заплаш, да ме предизвикваш и да идваш тук. Не, да идваш тук и да ми... Нали няма оправдание? Няма. Ще се биеш ли с мен? Няма да се бия. Темата е приключена. И аз приключвам темата Хасан. Добре. В този момент. Добре. Не съм ти направил нищо. Подаваме сигналите. Всичко ще подам. Да знаеш, Величие е създадено от Пеевски. Протектирано от Пеевски. Ти отиди при Доган, като искаш, работи с който искаш, с ДПС ново начало. И ДПС на Доган, аз не правя разлика. Да знаеш, не правя разлика. Добре, не наричам твоята общност турци, цигани, никога не съм ви обиждал. Живял съм с турчин, студент съм бил, български турчин. Уважавам ви, но ти нямаш право да правиш такива видеа. Най-малкото, защото идваш тук и се приключва темата. Не бе, говорили сме го, приключено. Подаваме сигнали и това е. Няма какво. Аз повече нямам работа с теб. Така иначе няма преди това. Приключихме темата. Да.